Така. Приятели, добър вечер! Започваме контракоментара днес с Атанас Чобанов от сайта Биво, с който ще си говорим за руска тройка, не шведска, руска тройка с българско участие. Само секунда да го добавя. Атанас Чобанов, за да може да... Той има два профила. Добре. Мисля, че трябва да ми намери той профила на... Така, аз съм в профил, казвам го за него, защото той в момента ни слуша. В профил съм с бейсболна шапка на главата. Приятели, понеже темата е сериозна и важна, ще ви помоля да споделяте това видео, за да стигне до повече хора това, което ще си кажем. Очевидно, ще направя един кратък анонс, докато се събере малко по-голяма аудитория, все още няма достатъчно. Въпреки, че колегата от ДАНС се е включил и колегата от партньорската приятелска служба Другарска също се е включил. Здравствуйте! По същество, с Атанас Чобанов от сайта Билов, С Атанас Чобанов от сайта Билов ще си говорим за новите разкрития, които групата, да го кажем, за разследваща журналистика OCCR, заедно с съдействието на няколко, той ще каже точно колко групи журналисти, включително и сайта Биво, са направили. И става дума за голяма поредна перачница на пари, руски пари, въпреки че става дума за долари и евро. И разбира се, в цялата тази схема виждаме и българска следа. Ето го, Атанас Чобанов. Добър вечер, здрасти, Наско. Добър вечер, здравей, Атане. Здравейте, зрители. Да, нека да започнем разговор от там, тъй като признавам, влизам в темата в движение. Чета каквото вие публикувате и следа сайта на OCCR. Нали така беше съкръщението? OCCR. Нали така да, беше, и P накрая. RP, OCCR, да, накрая P, да, точно така. OCCR, P, точно така. Направи едно кратко обобщение, преди да навлеза с и аз някакви въпроси, ако имам. За какво разкритие става дума, каква е тази руска тройка, която за разлика от шведската има и арменско участие? Така, тройка идва от банката Тройка Диалог, една частна инвестиционна банка, в която участие има Рубен Варданян. Той живее в Русия, руски граждани, не предполагам, с арменски происход. И тази инвестиционна банка през сметки на офшорни фирми в Латвия, в Литва, пардон, малката държава Литва. Появи се някакво ехо, извинявам се. Не, от мен беше, поправи се, да, извинявам се, грешката беше моя този път. Добре. Въпросният Варданян, Рубена Варданян, е организирал една система чрез офшорни фирми, за да извежда пари от Русия към Европа. Тоест, плащанията, които примерно руски чиновници, руски бизнесмени, руски официални лица искат да извършат към европейски държави, примерно да си купат един апартамент в България на морето, те не ги правят от личните си сметки, а ги превежда една офшорна фирма, която има сметка в Литовска банка. Разкритието е, че около 35, мисля, че бяха фирми, свързани с Тройка Диалог на въпросния господин Варданян, са въртяли около 8 милиарда евро и са превъртяли успешно, които идват от Русия, влизат в тази литовска банка, след което заминават по сметки в европейски държави. Като тези пари са използвани за плащания от най-различен вид, примерно това, което ние засякваме в България, купувани са апартаменти. Господин 8, да, мисля, че 4 милиарда доказани от тези фирми, още 4, не, общо 8 милиарда, не, с силни подозрения, че идват също от тази система.
Добре. Говорим не за долари, да, тъй като тогава, когато става тези транзакции, 2000, примерно от 2005 започва, 2007-2008 година, даже до 2012 година работи системата, основно доларизираната руска икономика изнасяла долари от Русия, които се превъртат през евро и влизат като евро вече в европейските държави. Това, което знам от твои колеги, разследващи журналисти, примерно работещи в за сайта Insider или за Bellingcat, да. Това е типична руска схема. Примерно такъв е случай с разследването срещу групировката Солнцевския, мисля, че беше в Испания, които испанското правосъдие почти не може да ги хване, защото на практика много трудно се доказва престъплението извън територията, извън юриспруденцията, нали, на Испания. Тоест, руските служби, прокуратура, следствие, милиция, полиция, каквото и да го отказват съдействие, и на практика испанските служби не могат да ги осъдят и не могат да ги ефективно докажат, че те са виновни. И в крайна сметка, това, което правят, нали, руските мафиоти, че аутсорсват бизнеса си, по-скоро харченето на парите го аутсорсват в други държави, а пък самото мръсно генериране на пари остава в Русия. Нещо подобно ли е сега случая или е по-различни? Ако е да, в какво се различава? Така, става въпрос за предикатното престъпление. Когато има пране на пари, трябва първо да се докаже, че тези пари са незаконен произход. И това е така нареченото предикатно престъпление, от което следва, че прането на пари също е незаконно, тъй като, примерно, един човек може да спести напълно законно едни 100 000 евро, но да не може да ги преведе в България, за да си плати апартамента и да използва системата на руската тройка, за да ги преведе през посредник като някаква хавала. Нали? Помниш, Гешев разказа така подробно за арабската система хавала. Даваш пари в една държава и от друга държава ги получаваш. Но тези пари, примерно, са законен произход. За да докажеш пране на пари, трябва тези пари да бъдат с незаконен произход. И това се доказва поне в няколко случая, тъй като една от офшорките, която пребежда пари към Европа и към България включително, е замесена в източването на 300 милиона долара от гориво за летище Шереметиево. Какво правят на летище Шереметиево? Вместо да купуват от нашия любим Лукойл в Русия или от друга руска фирма, директно те купуват през двама посредници, през две фирми посредни, които са посредници, и купуват на много завишени цени, а разликата отива в офшорни сметки. Една от тези офшорни сметки е на тази фирма, която е включена в системата за изпиране на пари, и тя превежда съответно, плаща за апартаменти на руснаци в България, плаща за обучението на руски, на децата на руски граждани в Великобритания, това, което беше разкрито днес в една статия на Guardian, на стотици стипендии, така да се каже, т.е. не стипендия, нали, разходите за обучение са платени от същата тази фирма, при която са отишли парите от кражбата на горивото на Шереметиево. Значи, в случая предикатното престъпление, това, че е ограбена руската хазна на държавното летище Шереметиево, това се разследва от руските следствена и комитет, или как там го наричат, но те все още не са излезли с доказателства присъди, а и е малко вероятно да предоставят данни какво разследват, за да могат тази фирма да я подведат под отговорност или този, който стои зад нея. По същия начин е откраднатите пари по делото Магницки. Кражба от бюджета, кражба от руския бюджет. Адвокат Магницки разкрива тази кражба, след което го убиват в ареста и даде името си на глобалния закон Магницки срещу корупцията и срещу лицата, които подпомагат корупционните схеми. Но предикатното престъпление е кражбата на 250 милиона от руския бюджет. По много така канали се доказва, че част от тези пари поне са отишли пак през тези същите фирми, за които говорим, офшорни фирми с сметки в
Литва, са отишли при любимия виолончелист на Путин, Сергей Рудугин. Който е милиардер, между другото. Който е милиардер и... И то не е в рубли. Не е в рубли, а в някакъв... Изобщо рубли и юани няма в тези документи, които ние прегледахме. Не знам защо не обичат тези валути. Но става въпрос, да, за това, че има наистина една схема за пране на пари, която съвсем очевидно си е работила и продължава, може би, да работи в други банки и е разкрита единствено благодарение на това, че литовските власти в един момент затварят банката, защото тя се държи като банка гнила ябълка и става нещо подобно на нашата КТБ, нали, въпреки че това са по-малки банки, тези банки са затворени. Съответно, има течна информация от тях, от хора, които предават документи и банкови транзакции на наши колеги от организацията OCCRP, с която ние сътрудничим, и тези над 1 400 000 банкови транзакции са обект на изследване от журналисти от 21 държави, 21, и световни медии. И в тях се откриват много интересни неща. Тази тройка е доказаната част от айсберга, т.е. върха на айсберга, който е доказан. Има още много, което трябва да се доказва. Между другото, тук се сещам, че важно да се спомене това нещо, и това не е просто празен комплимент. Добре е, че вие си сътрудничите, а не, например, 24 часа, защото знаем и всъщност мисля, че Бивол допринесе за това, въпреки че 24 часа, журналист от 24 часа, който проче има агентурно минало, свързано с ДС, не мога да се сетя нейното име в момента, а и не е толкова важно, разследваха уж, нали, случая с Panama Papers. После се оказа, че други, вие в случая, трябва да свършите тяхната работа, да осветите част от нещата, които са свързани с България и които бяха съзнателно или не премълчани от твоите колеги от 24 часа. Та мисълта ми е, тук случая е добро, че вие сте партньори на OCCRP и работите по този теч на информация, а не някой друг, който би замазал следите. И какви са българските следи в случая? Сега, благодаря за комплимента. Само да припомня, че ставаше въпрос за панамските документи преди 2 години, избухна скандала. Това, което публикуваха българските медии, бяха така второстепенни играчи. Сериозните разкрития започнахме да ги правим с адвоката на Делян Пеевски, който се оказа един от най-богатите хора в държавата. И също така син на Параскев Параскевов, нали, сериозен кадър на държавна сигурност, който в момента защитава от името на адвокатската кантора на сина си. Той защитава Делян Пеевски в САЩ срещу обвиненията на банкера Цветан Василев по делото Магницки. Да. Този Параскев Параскевов. Тоест връзката, генетичната връзка, нали, генезисът на държавна сигурност към Делян Пеевски е съвсем очевиден в случай. Да. И това беше нещо, което не видяхме в публикациите на 24 часа. Но да се върна към въпроса за това какво има в тези документи от текущия скандал. Имаме преводи към България, както казах, за офшорки купуват апартаменти на руски граждани. Тоест България някой получава пари, но не от човека, на който продава, получава от някаква офшорна фирма, и причината за превода не е апартамент, ами резервни части или потребителски стоки. Тоест това минава през банковия филтър, ако изобщо България го има, като някаква форма на плащане за някакви стоки. Но такива стоки и такава фактура не е издадена. Т.е. това е една фалшива транзакция, която има съвсем друго предназначение. Тези транзакции, те са хиляди, стотици хиляди в тези данни и очевидно прикриват източване, пране на пари чрез фалшиви фактури, фалшиви поводи, за да бъдат преведени тия пари. Не, купуваш си апартамента, пък казваш, че си дал резервни части. Или, какви резервни части? На друго място пише текстил, облекло, или, за неща, които очевидно, нали, нямат нищо общо. Има случаи, в които, нали, са превеждани пари за издръжка, без да се обяснява за
чия издръжка и защо трябва да се превеждат пари или, от офшорна фирма. За консултации, вероятно, издръжка, да. За нещо като консултации, примерно, да. Да, примерно до консултации, но това е свързано с темата за азербайджанската перачница и Калин Митров, който беше получавал пари за консултации, защото това също минава през Балтийска банка, малка Балтийска банка, не в Литва, а в Естония. Да. Но парите също идват от такива тъмни офшорни фирми, които са по някакъв начин оплетни в същата схема, те си прехвърлят някакви пари. И това се вижда, когато се изследват транзакциите. Значи, схемата работи. Едното, нали, купуват се апартаменти, второто плащат се примерно на институции. Община Царево получила 50 000 евро от една офшорка, която е вързана с скандала Магницки. Откъде на къде от офшорка? За музея в Царево. Нали, поставихме въпроса, не ни отговориха. Значи, може би, да бъде, може би, вижте, има някакъв договор с някой, нали, да. Примерно някакъв руски спонсор, който може би е получил нещо, нали, в замяна на това спонсорство. Не го знае. Да, това искам да попитам чисто хипотетично, ако искаш, разбира се, не ми отговаря, но какъв би могъл да бъде интереса? Еми ето интерес е, когато включваш Петко Арнудов е кмет на общината, жена му Ягода е шеф на музея, включваш договор да платиш едно спонсорство на музея, пък след също това получаваш общинска земя по-евтино. Ето ти една схема, нали, която... Да, окей, нали, разбирам. Хипотетично, но това става подлежи на изясняване. Друга схема. Добре. Областният управител на Бургас сегашния, преди това е бил адвокат. Той е шеф на местното СДС тогава. Вълчо Чулаков. Отваря адвокатска сметка и по тази адвокатска сметка получава 200 000 евро. От офшорка, замесена в перачница. Той казва, дай, това е адвокатска... Дай Боже, всеки му как се казва. Той казва, това е адвокатска сметка, има адвокатска тайна, не мога да кажа на кого. Не чакай сега, ми е куп. С тези пари е купено оръжие, а не апартамент. Да. Нали? Наскоро разбрахме, че един адвокат пак отворил адвокатска сметка в Инвестбанк и през нея минали 100 и колко милиона долара за... Венецуелските пари, да. От Венецуела за Русия. И тези адвокатски сметки са си една черна дупка за пране на пари. Никой не знае какво става в тях и никой не може да гледа и адвокатите казват, това е тайна. И не може да е тайна, когато... Не, в интерес на истината, примерно, ще дам пример със себе си, колкото и да е нескромно. Аз съм ползвал такава услуга, примерно при спечелено обезщетение по някое дело. Предпочитам да не дам, да речем, на медиите на Пеевски, нали, моята лична банкова сметка. И съм ползвал точно такава адвокатска, но не става дума за 200 000 евро, нали, със сигурност. Става дума за някакво трициферно. Не, това е... В известен смисъл практиката е логична, нали. Да. Окей, но тук говорим вече за въпроси, на които трябва да има някакъв отговор, защото ясно е, че парите не идват от човека, да. Който, ако господин Чулаков е имал договорни отношения с тази фирма офшорна, той трябва да знае с кого е подписвал. Да. И той е получил пари от друг субект, нали, които идват по някакъв негов там договор адвокатски, само че след като идват от друг субект, нали, за който спокойно се намират данни в интернет, вече има данни, че той е замесен в такива тъмни дела, най-малкото трябва да се притесни. Ето, за такива плащания става дума. Красимир Премянов, помните, имаше един политик. БСП също като адвокат получил някаква малка сума. И най-интересното, което намерихме, че българското посолство в Москва също е подавало резервни части и потребителски стоки на някаква офшорна фирма, свързана с скандала Магницки. Преди да продължим за българското посолство, защото там също има така интересни неща и съвпадения хронологични, искам все пак да те попитам за коментар. Страните от Прибалтика, ти спомена Литовска банка, Естония и така нататък, айде така да го кажа. Хайде да ги, ще бъда пристрастен, хайде да ги уневиним, ако има начин, защото аргументът би бил, ето те участват, нали, не, тук не е виновна Руската федерация, не е виновно мафиотизираното, нали, овладяната от руската мафия държава, а тук всъщност има съучастие и ето виждаш, има, нали, от целия Прибалтик, нали, има участие от тези държави. Кое от двете е вярно?
Ами не можем да кажем, че са абсолютно невинни институциите в тези държави, тъй като те са реагирали, нали, все пак стигнало се до затваряне на тези банки и са признали пропуските в банковия надзор и пропуските в финансовото разузнаване. Това е част, все пак става проза преди 10 години. Това е напълно достатъчно, да. Защото пък в България виждаме, че банки, които са попаднали в санкционния списък, имат дялово участие в КТБ. Тук виж, мащабите са съвсем различни. Значи КТБ 4 милиарда, голямата драма за България. През тези сметки, в тези малки банки, минават помрачителни суми. Значи, ние имаме данни за 300 милиарда. Да. Данска банк, която има един клон в Естония, през който са минавали част от тези пари, азербайджанската перачица и други. Говори се за 1 трилион пари преточени. Представяш ли за какви? Това е бюджета на Италия. И 20 милиарда минават през Молдова. Малката Молдова, нали, която има бюджет сигурно колкото 5 пъти по-малко от България. Нали. Да. През нейните малки банки, нали, с помощта на балтийските банки, минават 20 милиарда. Само за сравнение, българският бюджет мисля, че беше около 30 милиарда годишно лева, мисля, че беше. Не съм 100% сигурен, но не. За да можем да се поставим горе-долу за какви мащаби става дума. Контекстът е просто съвсем различен. Мащабите са съвсем различни и съвсем очевидно, че физическият контакт на тези държави с граница, с Русия, улеснява нещата, защото просто можеш да дойдеш с един куфар пари. Да. Колата си и да ги внесеш там. Да. Нали, и белочността и на банкерите и на финансистите явно е довело до там, че те са ги взимали тези пари без да задават въпроси. Да. И съответно... Кутии от обувки, нали, примерно. Да, и сега като ни пуснат нали, слава на Медведев и на Борисов ферибота до Новоросийск, куфарите ще тръгнат към България. С нашите банки, да. Представям се какво ще стане. Да, между другото, това, което ти говориш, нали, за схема, че в схемата участва и покупка на недвижимо имущество, на апартаменти, жилищна площ, пък за мен пряко кореспондира с това, с което вече съвсем открито се хвалят политиците, нали, включително и Медведев. Тук той говори за това, че в България има, ако правилно си спомням числото, 300 000 руснаци, които притежават апартаменти, притежават имущество и недвижимо имущество. Така че, колкото и да е спорна, дори негативна личност, нали, един български политик посочи напоследък точно този проблем като заплаха за националната сигурност. Говоря за Валери Симеонов, който каза, че купуването на имущество по българско Черноморие е именно заплаха от руснаци, е такъв за компромис, най-малкото компромис, нали, заплаха за националната сигурност. Но посолството, българското посолство и тези 400 000 долара, ти каза нещо за това, че става дума за покупка на някакви части, резервни или какво беше? Резервни части. Да, до разви, каква точно е схемата? Има две фирми и двете фирми са свързани с пране на пари по други казуси. Това са пощенски кутии, през които минават парите. Но явно е, че някакъв команден център ги прехвърля. И става въпрос за преводи, които в един ден се превеждат няколко десетки милиона евро през тези сметки. Команден център в Руската федерация, който насочва финансовите потоци. Да, точно така. В Руската федерация, който контролира сметките в тази банка. Това може да става, знаеш, през електронен подпис, през интернет. Да. Още тогава ставаше тези години, 2006-2010 година. И по някаква причина българското... Така пише българското посолство в Русия. Не е уточнено дали е търговското представителство, дали е културният център. Не, те имат различни субекти там. Може да си отворят различни сметки. Са получили тези пари. На какво основание? Питахме Министерството на външните работи. Те ни пратиха да по бавната пътека, нали, да по СДОИ, да търсим информация. Чакаме отговор по СДОИ. Те
правят някаква проверка за какво точно са тези договори и къде са отишли тези пари и на кой ги е получил в крайна сметка. Тоест да разбирам, че ще има продължение най-малкото на Биво, да, най-малко, на сайта Биво, по отношение на това, за какво са изхарчени. Да. Стана въпрос за имотите. Мисля, че напипахме схемата, по която пари от фирми, свързани с семейството на Путин, влизат в България за строежи на недвижими имоти, които после се продават на руснаци. Тоест това не може да бъде случайност. Значи, такова мащабно строителство се разгръща. И ако довърши, да? Да, и това е някакъв организиран, така да кажа, процес. Нали, да. За, имаше преди години купуване, имаше купуване на българското крайбрежие, така да го наречем. Да. Имаше преди години един казус, мисля, че около обзор беше с кмета на Москва, бившия, който също имаше някакви такива строителни инвестиционни намерения. Камче ли беше? Да, не си спомням. Така, ако правилно разбирам, това са пари, които са платени на българското посолство в Москва за някакви услуги. Да. Годините са, поне на сайта пише Биво, нали, февруари 2006, октомври 2007. Това са близо две години без няколко месеца. Това пише в банковите данни, които ние гледахме най-внимателно. Сега, тук автоматично възникват два въпроса. Първият въпрос е българските служби, българското разузнаване. Посолствата, ясно е, че те са някакви координационни центрове и в добрия и в лошия смисъл на думата, нали, на такива разузнавателни дейности. Допускаш ли хипотезата ръководството на посолството да не е знаело, защото ако е знаело и е бездействало, е странно, тъй като по това време двама души са били посланици. До октомври 2006 е Илиан Василев, посланник на Република България в Русия, след това в Руската федерация, след това е следващия, чието име в момента забравих. Тоест, кой от двата варианта според теб е по-възможен? Посланника, който е той да знае и службите да знаят, но да са бездействали, или те са невинни, чисти и не са знаели, защото това са едни престъпни схеми на андерграунда? Никаква идея нямам. Илиан Василев ми попитал го след като научих, че е бил посланник. Да. Там не знаех, че е бил посланник по това време. Каза, че той не е знал. Аз днес го проверих, преди разговор с теб го проверих. Да, той няма никаква идея. Нали, и по принцип парите, които влизат в сметка на Прекъсваш. Прекъсваш. Повтори го последното. Парите, които влизат в сметка, какво? Могат да идват само от България. Тоест от бюджета. Българския бюджет. Те не могат да приемат по сметка на посолството пари от фирми. Добре. Но от друга страна, вие разполагате с извлечение от банкови документи и книжа, че такива пари са постъпили от други източници, различни от българския бюджет. Не само от други източници, от фирми, които са замесени в пране на пари от перачницата. За това говорим. Едни 400 000 евро са дошли от две фирми, за които, ако се направи една проверка, не се знае кой е техният собственик. Но пък се знае, се знае, че те участват в тези схеми за изпиране на парите от казуса Магнитски. Да. Тоест най-малкото по този казус трябва да бъде трябва една проверка до кокало, нали, да се разбере кой и защо е подписал този договор, нали, за тези пари. Те не отричат, че тези пари са дошли. Единственият въпрос, който ми зададоха от външно министерство, беше, ама то не са ли долари? Еми да, долари са, не са евро. Но не казват, не сме получавали такива пари, няма такова нещо. Има такова нещо. Нали, сметките няма как да се фалшифицират дори 20 години по-късно, а тук не са минали 20 години. Да. Някъде се пази архив, нека да отворят, да се види кой е сключил договор, там има номера на договори. Да. Най-малкото някой финансово. Има ли такъв договор, кой го е сключил, за какво го е сключил, за какво са получени тези пари, къде са отишли? Има ли резервни части, няма ли? Може да е сключен договор от търговския отдел, примерно там, не знам, имат някакво търговско представителство, за да улесни някаква фирма, защото не са можели да ги преведат направо. Нямам идея точно за какво става дума. Тогава нямаш шанс. Значи, господин Василев най-малкото, ако иска така, да поддържа тезата, че нищо не е знаел, която не казвам дали е вярна или не, аз също не знам,
най-малкото трябва да коментира кои биха могли да са извършвали тези транзакции. Не само господин Василев, господин Чулаков трябва да коментира какви са тези пари, защо са дошли на неговата сметка, какви са му отношенията с клиента, кой е този клиент, да не се окаже, че е някакъв разузнавач, нали, за който плаща. Еми, всичко е възможно. И сега имаме все пак областен управител, който утре може да си затвори очите за влизането на зелени човечета. Нали? Ако той е зависим по някакъв начин от тези бивши, от това негово битие на адвокат, нека да го разберем. Ами, аз мисля, че... Нормални журналистически въпроси, които, за съжаление, в България никой не задава. Виждаш, че живеем в някакво провинциално комплексирано битие такова, нали, който три дни обсъждаме какво станало покрай визитата на Медведев, а това, че по света гърми огромен скандал, нали, в който е замесена и България за пране на пари, въобще никоя медия не го отразява, по нито една централна медия не обърна внимание, красивите и умните също не обърнаха внимание, не искам в кавички. Е, така си минава, както с прането на венецуелските пари през Инвестбанк. Помпео благодарил на Борисов, че ги бил спрял, което е чиста проба демагогия и лицемерие дипломатическо. Нали, не ги е спрял Борисов, спря ги посланика с един демарш, който рядко сме виждали. Нали? Да. Двама посланици. Да. Те по други поводи бяха, нали? Но да, имаше такива. Няма арестуване, няма разследване. Да... Може парите да върват и сега през друга банка, деца вика. Е, за съжаление, паралела с Руската федерация е абсолютно неизбежен, тъй като това, което се случва там, е горе-долу същото. Имаш множество сигнали, нали, да не кажа хиляди, но стотици, вероятно, сигнали за престъпни схеми, икономически, дрога. Помниш колко 400 кг кокаин от руското посолство, къде беше, нали, го хванаха? Един кораб с 11 тона, нали, да го хванаха наскоро. Също и по случайност при това. А руските власти, те абсолютно бездействат. Не чуваме там за арести, за разследвания. Обратното, чуваме и разбираме за убити в затвора адвокати и правозащитници. Или по-скоро не само, нали, свързани с икономическите дела, нали, говоря за случая Браудър. Да. И в България горе-долу също. Имаме, включително и вие сте, нали, така, изнасяне информация за контрабанда, възможни, нали, към арабския свят, възможна връзка с Ислямска държава и така нататък. И нищо. Пълна тишина. Отиват на круиз шефа на МВР и кой беше с него, не си спомням, Цацаров, нали, в некъде там и с арабския свят. Очевидно, в контекста на тези събития, връщат се, нищо не следва, абсолютно пълна тишина и мълчание. И сега разбираме, че българското посолство е получавало мръсни пари през офшорни фирми, по сметки, които се водят по сметки на посолството. При това немалко пари, нали, 400 000 долара са немалко пари. И отново нищо няма да последва. Милиони течат от Венецуела, очевидно пари, които са, нали, как да го кажа, напълно възможно да е злоупотребено с тях, нали, текат към България. Идват посланици тук, идват дипломати на високо ниво. И отново нищо, никой не е арестуван. Абсолютно си прав за това, че медиите се занимават с това, включително и, нали, аз също шернах една така снимка, но аз нямам претенцията да съм медия. Къде е ръката на Ангелкова, нали? Ама те и с това не се занимават. Дори с това не се занимават. Дори с това не се занимават, да. За мейнстрим медиите говоря. Ами да, ето пример, нали, в Великобритания фондация на принц Чарлз е получила една сума, така примерно колкото е получил областния на Бургас на адвокатската си сметка, дарение от една от тези офшорни фирми, свързани с перачицата. Да. Огромен скандал. Нали, първа страница на вестниците. Принц Чарлз свързан с мръсните пари от руската перачица. Нали, още в първия ден на скандала става въпрос за това нещо, нали, и се изтъква. Той има фондация, примерно, кой получава там някакви пари от дарения, нали, от различни бизнесмени, еми не са ги проверили и сега с двата крака в, нали, кълта. Ами проверявайте, хора, това не са малко пари. Ето, виж, един коментар тук има от един наш... Адвокатите излязоха на протест, че трябвало да докладват на ДАНС за мерки срещу пране на пари. Ами трябва да докладват. Да, сега не можеш да си отвориш адвокатска сметка и през нея да минат 180 милиона като
за Русия или пари за някакъв неизвестен клиент, трябва да проверяват, познавай клиента си. Нали? Виж, имаме интересен коментар на Петър. Как мълчат, бе? Борисов каза, че службите не работят с руските служби за осигуряване комфорта на руските туристи. Да, и на руските клиенти, нали, да, които си купуват апартаменти. Да. Има много Добре. Интересен случай. Един от тези руснаци си купува апартаменти и две различни офшорки плащат за него. Тоест не една да преведе сумата, ами капарото се плаща от една, а крайното плащане от друга. Реалното плащане нали? Да, от друга, да. Има ли нещо ново покрай развитието на нещата с третия? Сега следа Инсайдър и Белинкет. Става дума вече за четвърти руснак по случая Солсбъри Сергей Скрипал. Някаква... Следиш ли, има ли някакво развитие ново по този въпрос или по-скоро... Да. Следа, но чакам някаква информация, която вече конкретна да излезе. Белинкет имат много сериозни източници. Уверих се в това. Нали, работят много добре с инсайдър за информация отвътре, от Русия, тъй като тя трябва да се засече от два източника, нали, не, да, и да, най-малко, да. Да бъде потвърдена. Това, което за което мълчат и българските медии, информацията, която ние публикувахме, че Гебрев е бил отровен на друго място, поне според него. Не в същата вечер, в която заминава този Федотов, нали, 28-ми, а на предишния ден 27-ми, и този ресторант, в който той е бил отровен, той това, нали, е разговарял с разследващата полицайка още вечерта, в която се почувства зле, нали, в военно-медицинска академия, и е казал, тя е взела показания от него, къде се е случило това, къде е бил предишната вечер, но изобщо не е претърсван, изобщо не е, няма никакви оперативни действия в този ресторант, където предишната вечер Гебрев се е бил и където той твърди, че се е почувствал зле. Търсили са в ресторант Панорама, в който той припада, но на следващия ден. Да. Тоест, извън обхвата на разследването, останало едно от местата, които е трябвало задължително да бъдат претърсени, изследвани, да бъдат иззети камерите. И какво става с тази полицайка, разследваща полицайка? Експресно тя става прокурор. Издигате за две години, става прокурор, заедно с мъжа си. Едновременно. След като е занемарила, грубо казано, забатачила разследването. След като е забатачила, направо е смачкала това разследване. Тук има за мен нещо изключително. Предложена от Ясен Тодоров, от чугуеното мнозинство, нали? Заедно с мъжа си, такова нещо няма в случая. Нали, едновременно с мъжа, нали, семейно кариерно израстване такова. И то от полицаи стават прокурори. Да. Значи, такава загадка, мисля, че се заслужава едно разследване на нейната кариера от А до Я, нали, да се види какво е направила тя под. Нали, за да стане, точно, да се издигне. Това искам да кажа, че за мен е изключително интересно, когато някои такива, ми сега скандални ще е силно казано, но доста така впечатляващо съмнителни съвпадения се случат. Инцидента с Гебрев, опита за неговото убийство, е през 2013 година. Да. Тогава ли беше, не, да не сбъркам? Не, 15-та. Началото... 15-та. Така или иначе минали са, или вече ще станат скоро... Чакай. Мисля, че може би 4, не помня, 14 или 15, но беше април месец, февруари месец. Нека да е 15-та. Това са 4 години са минали като минимум, от тогава скоро ще станат 4 години. Нали, службите пускаха, така, предоставяха разнопосочна информация от това, че, нали, едва ли не било хранително натравяне с пестициди в руколата, до не знам си какво си. Изведнъж се оказа обаче, че ето пример, който и вие посочвате, би го посочва с кариерното развитие на прокурорката, която, не на прокурорката, на тази, която е разследвала случая тогава. Има един друг много съмнителен момент, който изплува в медиите, но потъна. Никой не го доразви. Оказва се, че камерите на хотел Орбита, мисля, че беше, са го заснели, те са го заловили, как се казва, хванали са го в кадър, въпросният Федотов Сергеев.
Но обърни внимание, това нещо става 4 години по-късно, нали? Тоест, някой е знаел, защото няма друго обяснение, защо записите на тези камери се съхраняват 4 години, докато стане отново сега дума за това нещо. И сега изведнъж разбираме, когато имаме, както ти го нарече, нали, този демарш, нали, на дипломатически, на посланица на Великобритания, САЩ и така нататък, изведнъж се оказва, че ние имаме достатъчно информация, че дори сме го засекли, въпросния Федотов е бил заснет, нали, на български охранителни камери. Полицайката, която е разследвала, кариерно развитие, става прокурор и така нататък. Това говори за мен лично само за едно нещо, овладяна от организираната престъпност, включително на държавно ниво, служби чужди идват тук, вършеят, убиват хора и така нататък, държава. Съгласен ли си с това? Няма как да не съм съгласен. Сега, само че не съм съгласен, че тези записи са спасени от българските служби. Не, не спасени. Те са били на разположение. Аз може би се изразих не съвсем ясно. А дали са били на разположение или са били предоставени, примерно, от други служби, които послушват също да. Какво се случва в Нью-Йорк. С това съм съгласен. Нали, да. Знаеш, че този хотел е особено известен в шпионските среди. Да. Карлос е бил там. Напълно възможно е, че всички охранителни камери в района подлежат на... Да са вързани с няколко служби едновременно. Да, са, да, непреко знанието на обслужващата фирма. Да, така че не е ясно, изобщо не е ясно дали тези записи идват от български служби, дали са приложени по НПК, да. Нали, както си море, защото ако те са просто... нали, са се появили от някъде, те не могат да бъдат използвани, не знаеш там формализма. Но са факт са и аз го свързвам това с присъствието на британски разследващи в България, които за разлика от посланика, който направи демарш, могат да оказват натиски по други методи, нали, с изтичане на информация в нужния момент. На тихата дипломация. На тихата дипломация, да. Която е не по-малко неприятна за тези бездействащи български оперативни и работници, и не само оперативния, и такива на властови позиции. С това твое допълнение, нали, че е напълно възможно това да не са... Нали, записите не са предоставени от, как се казва, по реда на НПК в България. Бих допълнил, че е напълно възможно дори да не са записи от охранителни камери, а от съвсем други камери. Не? За хора, които просто... Нищо не знаем, нали? Просто някакви догадки. Не сме ги виждали записите, само някакви, мисля, че 24 часа, който е... Те написаха, мисля, че бяха те, нали? Услужливо, да. Ами добре, нека така да направим, понеже вече 40 минути минаха от нашия разговор. И между другото, благодаря на всички, които гледат. Бъдещи творчески планове, какво да очакваме от Бивол и... Продължаваме работата по тези милиони нещо банкови транзакции, където има заровени съкровища. Но нека да видим каква е реакцията на властта, все пак по тези изнесени до момента данни, дали изобщо има реакция. Ние така или иначе продължаваме да работим. Имаме тема за следваща публикация, базирана на тези данни. Четете Бивол. Със сигурност четете Бивол. Гледайте контракоментар, защото на друго място трудно ще научите това, което... Канят те, което е добре, не го казвам с някакъв иронична или укорна нотка, канят те, нали, примерно при Дремджиев и така нататък, но напълно е достатъчно, е категорично го казвам това нещо. Ами добре, много ти благодаря за този разговор. Ще очакваме, дано да е отговора на Министерството външното, нали, за какви са тези пари, как са харчени, за какво са и така нататък, дано да дойде и дано да е достатъчно изчерпателен, за да има тема нова за коментар с теб, а и вие да има, нали, какво да пишете, да публикувате по тази тема. Още нещо ти казвам, благодаря и благодаря. До скоро. Така, теб те изключвам и оставам с вас, скъпи приятели. Благодаря ви и на вас, че бяхте близо 45 минути с Атанас Чобанов в този разговор за нов корупционен скандал, нека го наречем така, нови пари, неясно какви, през офшорни фирми, които са платени към българското посолство в Руската федерация, в Москва. Изключително интересна ситуация, при която Атанас Чобанов каза, че е разговарял с господин Василев,
който е бил в част, през част от времето е бил действащ посланник в Москва, който казва, че няма как посолство да получи пари извън бюджета, извън пари от българската държава. Докато банковите записи обаче казват нещо по-различно и най-малкото очакваме с нетърпение публикациите в Бивол, какви са били тези пари, какво точно, какви услуги, кой ги е получил, кой ги е правил и така нататък. Приятели, това ще разберем по-нататък в разговора ни с Чубанов. Сигурен съм, че ще има защо да си говорим съвсем скоро пак. Това е от мен. Благодаря ви, не се разделяме. Лека вечер и чао, до нови срещи и до новия радостен контракоментар. Само извинявай да го запазя. Айде бе.